Желанието на централната власт да се ангажира с решаването на въпроса с неразплатените. Не възнамерява да изплаща на общините 100 милиона. Централното командване обяви, че Багдад е включен в списъка на зоните, които вече са извън контрол. Цял милиард или половин? Извинявайте. И как може да влезеш в студиото с телефон? И вратата не може да се затвори. Стигна се и до напрежение. Тая врата не се ли заключва? Всичко за прота... Разбирам, че вече сте ме включили, тъй като нямаме телефонна връзка. А, може би това е обаждане. Вие гледате BTV новините, представени от Мариана Вакилска и Боряна Гидикова. Не, не е Боряна. Ани Цолова. Каннарачева. Опра! Е, явно... Смелее соревнуются в ловкости. Например, перепрыгивают. Это... Но не всех это получает. И още шокиращи новини. Идеално. И как може да влезеш в студиото с телефон? Todo el chocolate. Espera, aguanta. Mira. No tiene una base donde lo... Aguanta, A ver. Mira, impresionante. Qué bueno. Uy, mira. Espera, que no. Espera. Uy. Equipo TV желает приятного дерби TV. Yeni tüketici kanun... Kanun tüketici diyemiyorum. Преди ареста тук заваля наистина страшен куп. Облаците ще се увеличат и в Северна и Източна България са възможни слаби дъждове. В четвъртък и петък от изток ще захладне. Цял милиард или половин? Извинявайте. И как можеш да влезеш в студиото с телефон? Аз дърваме съм с геншар. Не. Не, това е всичко от парламента за днес. Благодаря ви. 17 senelik tecrübeme dayanarak Kastamonu'dur. Hani Kayseri'dir? Kayseri'dir. Ya.